Добре дошли в моя канал. Днес искам да ви представя моите всички скинове в Brawl Stars. Като започнем с Шели. На Шели имам... Това не е точно скин, няма както и да е. Бандит Шели, PC Шели и Складбъстър Шели. Джаки имам само този скин. На Брок тези двата, много искаме тоя или и тоя, ама в много време трябва да събирам Едгар. Любима на всеки играч, да го наречем. Той е грозни и той е якия каубойски. Мортис. Те всички скинове, те ще ги си го купя, защото ми струвах. Защото ми бяха излезли на оферта и исках да си купя. Фанк. Не съм с този скин, защото повече път ми е водил лош късмет. Биби. Тоя. Сърч. Този Сърч Конг, ще кажа Супер Конг. И тоя Меча. Дайнамайк. Династи Майк, аз го наричам Дайнамайк от мината. И той е, който беше на оферта вчера или ония ден. Кит. Този само Пайпер. Този скин ми се падна, не знам, поне мен много кефи. Само този скин имам. Аз не си купувам мизерен скин, докато не ми се падна. Поко, нито един скин нямам. Бу имам в този синя и той е от... той не пише от коя година. Нита. Малко почех да забравям имената. Лач Нита и другата Нита, която видяхте. Бо, само този. Франк, той ми се падна, аз даже забравих, че го имам. Само той имам. Лари също ми се падна от ранките. Тик, то ми се падна също. Джеси имам тези двата, не знам защо съм сложил този мизерния. Ел Примо. Нито един скин нямам, Стю имам тези два скина, днеска ми се падна това. Но ще сложа и този късмет, защото по-яки без това. Дарил нямам скинове, Карал имам тоя. Колт. Имам се някой скин да има. А поне аз Колт не играя. Барли. Тея тук, ето сложа. Тара нито един. Спайк, този и този. Рико само този скин. Леон. Аз даже забрах, че имам котката. Леон да Стрей. Между другото имаше една игра Стрей. Не знам дали се лъжа, ама имаше една игра Стрей. Това ми се падна, само това имам. Мелоди, само този скин имам. Роза нямам, Бъс. Тези двата и това ще сложа малко. Корделиус нито един, имам само този. Пърл тези двата, това получих от паса. Биф, само тези. Макс. Те тук всички, пантерите, леопардите, каквото и да е там. Гриф, нито един, Пени, въобще не играта, така че я пропускам. Кроу, аз без това и на Пени нямам скин. Така. Пам, само този. Нико нямам, Бъста нямам. Мейси имам един. Чакай малко. Така. Чарли, този ми се падна скоро. Аз отключен. Ма няма да играя, защото е траш. 8-бит този скин, Чък. Няма мизерния и не искам да го имам, на Гуз го имам. Анджел ми се падна този скин. Колет нямам. Отис нямам. Ханк. Само тези имам. Бони, само тези. Това го искам да имам. Може да си го купя. Не, ще чакам да ми се падне. Сам този си го взех също наскоро. И в този ми се падна миналия ранкет сезони. Да. Скуик. Нямам нито един скин, ама както и да е. Хора, ако ви харесало видеото, лайк, сабскрайб и от мен чао.